както в страната, така и извън нея, като фолклорния празник в град Туй от бивша Югославия. Откриваме няколко пъти международния фестивал на кукирите и сурбагарите в град Перник, Сурба, където е получавал златен медал, няколко сребърни отличия, прот за обучение и спазване на традицията, както и грамота за маскарадна група за оригинално представяне за маски и костюми. Участва в откриване на Варненско лято в Савори, в местността Хайдушки поляни, град Смолян, в откриване на SOS Градчев град Триамп, на кукерски празник в Гранитово и още толкова много фестивали и кукерски игри и цяла България. Оригинални екзотични, те да показвали своя колорит по време на празника на Роста в Казанлък, празника на Роста и минералната вода в Павел Баня и още, и още, и още мога да изброявам, докато се стъмни. Те ще пресъздадат обичая сирни заковесни, разкривайте българските традиции, показвайки народността им дух, прогонвайки злато, пробуждайки животварните сили за мир и добро, за здраве и светли пътнини. Добре дошли! Добре дошли, приятели от село Габарево! Давай! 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 Всички! Хайде!
Гръцката, браво! Чейте, че ще излезнат момиче на Мигдала да играе хоро. Също така след тях ще дойдат и победи, които ще играят със здраве, като и които ще не говорят хоро за Антиохия. Имаме поримечката, с мустаци, хубав як българин, добре дошли. Добре ли? Какво ще правите вие? Ние ще гръмнем, изборим злото и изтисним хора духове и същевременно да дадем знак на духовете, че нашия празник започва. Ако има трудни жени, пазете ги! Майки, пазете ли чурлигата! Топче да ги пукаме! Следващата година, когато ще имаме юбилейно издание, дай Боже да сме тук!